духовността може ли да е като лего? Можем ли си харесваме отделни части от религии, от вярвания, от различни практики и да си загубиме това, което всъщност на нас и ни харесва? Тази своеобразна такава бюфетна маса, дали може да носи нещо полезно на едно доста разделено общество? Днес ще говорим за това, заедно с Стоян Ставро и Теодора Карамелска, като фокуса на разговора ще ни е холистична спиритуалност. Приятно гледане! Самата дума религия означава свързване. Точно това, което означава и хатхи-йога. Свързването на половината тяло с другата половина, на слънцето с луната, на индивидуалното с абсолютното. Занимавам се с практика в йога от 20 години и смея да твърдя, че още не съм стигнала до никъде, т.е. още нищо не съм открила. Много малка част от това, което бих могла и искам да знам, съм открила, но това е практика, която трябва да настъпи с времето. С четене на книги трудно става. Трябва всичко да мине през теб. Личният опит е това, което ти дава мъдростта, книгите не могат да ти я дадат. Ако ти го разбереш със съзнанието си, ако го почувстваш със сърцето си, ако го изпиташ с тялото си, тогава идва опитът. С опита идва и мъдростта, това, което всъщност се стараем да бъдем като духовен път, в житейския си път, в това телце. Еми, аз също не чета книги, да. Да. И си много добре, нали? Да, да, супер. Но нищо не си научил, въпреки. Аз имам една половина от тялото ми, което отдавна не е виждала книги. Но... Тълцето, тълцето. Да, от тълцето. Тълцето, да, което може би трябваше да види някакви книги към този момент. Да, много кефи. Още нищо не съм открила. Но това е пътя. Но още търси. Да. Защото то е практика. Сеш се? Mm-hmm. Какво цитираш, Стояне? Ами, цитирам тук всъщност извадка от едно интервю, което е публикувано в книгата на Теодора Карамелска. Вярващ, но не религиозен, български контексти на холистичната спиритуалност. Теди е тук при нас. Малко ще ни разкаже, може една идея повече за това изследване социологическо, което има за свой фокус именно това, как вярата и религията всъщност по-скоро се превръща в религиозност. И това е интервю на един от хората, които са били интервюирани и който разказва за себе си, като това не са случайни хора, между другото, да кажа още веднага. Става въпрос за хора, които се занимават, както и в случая се вижда, дълги години с една специфична практика, очевидно източна по своя происход, която те смятат за изключително важна за своята автобиография. В някаква степен конституираща за това, което са. И всъщност това са едни от новите измерения, или как да кажем, мутации, еволюции, революции, на религиозното днес, което в никакъв случай не е отстъпило, а по-скоро се е просмукало през... Видоизменило. Да, през порите на една капиталистическа мембрана, нали, е успяло да намери нали, нови изражения. Така че, мислим за това да поговорим днес. Какво мислиш ти? Напълно съм на вид. Здрасти. Здравейте и на двама ви. След нашето такова драматично четене и коментар, как подхождаш ти към целият този проблем? Мисля, очевидно си направила книга. Нали, съответно, как захождаш изобщо към темата за вярата? Нали, съответно и за религията? Мисля, как започна да го структурираш това нещо? Може би трябва да кажа две неща. От една страна за по-общият контекст, в който възникна книгата, и след това за конкретните респонденти или хората, с които съм разговаряла. Занимавам се с наблюдения върху религиозното поле вече повече от 20 години и можем да кажем, че след 89-та година религиозната ситуация в България постепенно, но устойчиво започна да се променя. Имаше най-общо три тенденции. Едната беше стремежа на православната църква да се препозиционира след дългия период на атеизъм, научна пропаганда и така нататък. Ребрандинг. Да укрепи претенциите си за монопол в това религиозно поле, утвърждавайки историческата роля на източното православие още 2003 година в Закона за вероизповеданията. Втората линия беше масовото и изключително така бързо навлизане на църкви, секти, общности повлияни от американското протестантско движение. И третата линия, която всъщност беше върху която аз се фокусирах през последните 10 години, бяха хора, които се самоопределят категорично като духовни, като търсещи, като хора с спиритуални интереси, при това така доста компетентно ограмотяващи се, без обаче да държат на принадлежност към някаква традиционна утвърдена религия или вероизповедание. И всъщност именно тези спиритуални търсачи, които
залагат, както се видя и от цитата на Стоян, върху индивидуалната рамка на духовния опит, върху индивидуалното търсене, върху индивидуалната опитност, самоосъществяване и всички тези грешки, които са свързани с духовното израстване, бяха за мен повод да се заинтересувам от тази толкова характерна за късната модерност, т.е. за времето след 70-те години на 20 век насам, нова духовна така самоидентификация на хората като спиритуални, търсещи, но в никакъв случай не принадлежащи към някоя от вече познатите деноминации. И в този смисъл вярваш, но не религиозен. Хора, които не търсят принадлежност, които категорично се съпротивляват срещу монопола на вече утвърдените вероизповедания върху, така да се каже, личните преживявания на божественото, хора, които категорично не приемат предварително зададените догмати, които залагат на едно креативно експериментиране, лутане, грешки, но задължително вървене по собствения път. Което, разбира се, може да бъде открито както се вижда и при моите респонденти, не само в светогледи, учения, течения духовни от Азия, нали, в лицето на хиндуизма и на будизма, но също така и в привличане на езотерика, астрология, радиестезия, алтернативна медицина и така нататък, които се съчетават в такива силно субективни амалгами и синтези, които не претендират, разбира се, за универсалност, но които служат на хората, които аз съм интервюирала, наистина като една биографична матрица, в която те вписват своя опит житейски и през която те се опитват да си обяснят и посоките, в които поемат, и грешките, които до този момент са преживели. Тоест, това е някаква такава духовност алакарт. Нали, съответно, да подбереш нещо, което повече ти угажда на тебе. Тоест, нещата, които приемам в стандартно в християнство, които създават структура, по-скоро тук не е въпрос на структура, а е въпрос на как съответно ти може да се напаснеш на максимум с това, което е твоето духовно. И точно това, което Стоян каза, на някакъв капиталистически прочит едва ли не на духовното. То в книгата го има, между другото, те изрази, които могат да бъдат използвани, за да обозначат процеса. Нали? Пачворк религия, религиозен бриколаж, размита вярност, вярване без принадлежност, извън църковна религиозност, имплицитни религии, религии на аза, спиритуалности на живота, нови духовници, нали, всякакви неща. Духовно са лакарт ми хареса повече. Добре. Да, по поръчка е това. Това между другото е нещо, което, нали, ти наричаш през Чарлз Тейлър, нали, субективния обрат в това ново омагьосване на света, след като Вебер, нали, някакъв рационализъм разомагьоса света, всъщност, нали, уж го освободи от всякакви такива странни обяснения, нали, свързани с трансцендентното. Изведнъж се оказа, че ние сами се връщаме обратно в една епоха, но вече зависеща изцяло от нашото алакарт желание, окей? За това как ние субективно да омагьосваме отново реалността, нали, но през своята свобода. Нали, едно от нещата, които казват респондентите, между другото, е, че йогата ми харесва с това, със своята безкрайна демократичност. Нали. Всъщност, това е наистина едно преживяване, един поток, религиозен поток на съзнанието, през който, нали, никой не може да ти отнеме, така да се каже, пълната свобода да правиш каквото си решиш, дори когато това, нали, се прикрива под някаква мистика. Но тая мистика е до голяма степен, да не знам, някакси субективно постижение, бих казал. Да. Това, което бих допълнила тук към тези индивидуални, категорично заявени индивидуални търсения, е желанието за липса на посредничество. При независимо какъв тип, за какъв тип синтези говорим, защото те са многобройни, моята задача не е била да предлагам някаква изчерпателна таксономия на тези нови така спиритуални течения. Една от ключовите характеристики е желанието да няма посредник между мен и трансцендентното, между мен и онова, което надхвърля моя опит, между мен и онова, което дали ще нарека универсална енергия, космически разум, божествена енергия или там каквото преценя, но между мен и
тази надхвърляща сетивния ми личен опит инстанция да няма посредници, да няма някой, който да ме изповядва, който да ме санкционира, който да има монопол над благата, на спасението, над причастието, над връзката с Христос или така нататък, както е в традиционните религии. Аз да бъда този, който заставам пред божественото или се сливам с него, разтварям субективността си. И това ми се струва нещо като еманация на този късно, модерен, вече много силен еманципаторски патос. От една страна ние да решаваме изцяло, а от друга страна да бъдем неповторими, уникални, несравними в включително и в духовните си търсения. Това, което германският социолог Андреас Реквиц нарича общество на сингуларности. Ние днес се стремим да бъдем уникални и неповторими в начина, по който празнуваме сватбата си, по който работим, нали, създаваме нови креативни форми. Уникални сте женки всички. Да. Да, обаче за целта купуваме, нали, изцяло форматирани, автентични едно към едно продукти, които са за всички. Но все пак създаваме нещо, което се стремим да бъде интересно и несравнимо. По същия начин и в полето на религията. Особено след 90-те години на 20 век, на този пазар, ако можем така да го наречем, на религиозни блага, предлагането е изключително голямо. Онова, което New Age започва през 70-те години, и което обаче 70-80-те години все още в политически и в социални underground, нали? Там има много силни политически, пацифистки и така нататък залози, които обаче са по-скоро в underground-а на, нали, на официалната на култура. То днес, след 90-те години, излиза и става мейнстрим. Не ставаме в магазинни предавания с упражнения за йога, правим мудри в офиса, пращаме на тимбилдинг екипите си за, на някакъв ретрит, в някакъв ретрит център и така нататък. Днес този тип стремеж към индивидуални верови синтези е влязал в, така да се каже, проникнал е в съвременната култура и той затова е интересен като социален феномен. Той всъщност има други посредници. Вече не са свещениците, търговците са посредници. Новите духовници. Аз това, което ми се щеше да направим някакво разграничение, защото аз не съм сигурен, че няма посредници. Има посредници. Мисля, особено покрай, нали, йога. Та отидеш в йога студио, има там дамата, която се занимава с йогата, съответно, нали, там очевидно минаваш през някой. Теоретично имаш достъп до това нещо, нали, може, не е демократизирано, може ти да си удариш сам времето, да гледаш някакво YouTube видео и се научиш и така нататък, но пак имаш посредници. Не е ли това нещо, което хората нали, мразят или нещо, което просто искат да избегнат? Е администрацията, в смисъл и е инфраструктурата, която е... Бюрократизирането всъщност. Бюрократизацията, нали, в смисъл формализацията на цялото нещо. Защото... Че има конкретни места, конкретен начин, има процедура и така нататък, и тя е за всички. Този формализъм, това ритуално последование, което задължително трябва да се познава и да се следва. Но да, прав си, че има посредници. Има гурута, има лечители, има коучери и така нататък, но структурата там е много по-демократична. И вие ще видите, моите респонденти, половината от тях в някакъв момент са били треньори, коучери, заели са мястото в една много по-хоризонтална структура, отколкото познаваме в класическите, нали, християнски структури. Така че, нали, тази дистанция вече не е толкова категорична. И освен това, ти можеш да влезеш, когато ти е приятно, и да напуснеш несанкциониран, когато това вече не отговаря на търсенията ти. И всъщност тук аз също ще прочета още едно текстче от друг респондент, който говори точно за църквата. Много уважавам църквата, казва той. Това е място, където човек може да намери опора, изцеление, вероятно съвети. Това, че аз не го ползвам, е с течение на обстоятелствата. Никой не ми е казал против, но не е имало и традиция в моето семейство. Приемам църквата като част от всичко това, в което вярвам. Чисто формата не е моята форма, не я разбирам. Страхът ми от фалш, за който споменах, обхваща и това вероятно. Осланям се на личните си усещания. Според мен, нали, всъщност, че това просто не е моята форма,
нали, което превръща църквата в една от многото на пазара. Нали, една от тези, които може да избирам. И всъщност това, което според мен не е приемливо в един такъв свят, нали, който очевидно комерциализира, нали, вече. Не че пазара е влязъл в църквата, нали, срещу което единствената сцена на гняв от страна на Христос. Нали. Точно обратното е станало. Втората сцена на гняв. Да, окей. Но нали, всъщност точно обратното е станало и реално това, което е изчезнало според мен е дълга. Защото нали, то е дълг, голямото дъ. Нали, няма смисъл, нали, това е единствения начин. Това е, как да кажа, традицията го е осветила и нямаш друг вариант, трябва да отиваш в неделя от 8 часа нали, на ели какво си. Това е нещо, което не е моята форма. Е, да, но те, ако не са го припознали като собствената форма, ето няма как те да изпитват дълг към това нещо. Не, този дълг не се случва без волеизлияние. Нали? Смисъл, те все пак трябва да кажат, да, ето аз съм този човек, който ходи на църква в събота. Нали? Смисъл... А, това развързва съдържанието от формата. Нали? Ако вярваш, примерно, в Исус, значи трябва да изпълняваш неговата форма. Само, че неговата форма не е моята форма и затова аз вярвам в нещо има друго. Има много форми. Да. Да, и съдържание, съответно. Тоест това декомпозиране на вярата в съдържание и форма, и затова нали, Бог става енергия. Не е нужно Исус. Не. То е едно от всичко това, както казвам. Нали? За какво ми е точно това съдържание, па и точно тая форма. Нали, смисъл, няма нужда в този пакет да ги взимам аз. Нали, цял живот е едно и също. Нали, скучно е. Не е окей. Пускам си, има 215 канала на телевизията. И мога просто да отида и си пусна да гледам един и същ канал, защото това е съдържанието и формата. Нито съдържанието е с голямо са, нито формата е с голямо. Така че просто превключвам на следващия канал, за да видя дали там па не са минали рекламите, да си гледам нещо, което ми е интересно. Тоест цялата тая игра всъщност нали, показва как сме се променили. Нали. Затова има консумеризъм голям в този обрат, според мен. Нали. Така е. Нали, тази липса на цензура, липса на санкция, липса на социална санкция. Тя, защото знаем, че в предмодерните времена, примерно екскомуникацията, това да ти изключат от църковната общност, е равна и на социално изключване. Нали, особено, ако не си платил на папата. Нали, това да, и до 19 век в Западна Европа има религиозни съдилища. Нали, не бива да забравяме това. И когато тази санкция постепенно изчезне, когато изчезне задължителната инстанция на изповедта нали, пред свещеник, тогава човек е много по-свободен да експериментира и спокойно да преминава, да търси, да преминава от една светогледна форма или някаква практика към друга. Затова нали, използваме много често и понятието спиритуални практики, холистични практики. Практики, които обвързват, това също е интересно, ума, тялото и душата, които западната традиция, и схоластическа, след това и научна традиция, разделила. Нали? Западните общества, критиката на холистичната спиритуалност срещу западния тип медицина, социалност и така нататък е, че тя е разделила душата от тялото, лекува душата отделно от тялото, докато претенцията на тези нови форми на спиритуалност са да обединят всичко в едно и да третират. Аз само искам да малко да дам отпор на това, което каза Стоян. Според мен е този ефект, който всъщност виждаме в момента. Нали, това, което ти припознаваш като нали, някаква комерциализация, което нали, наистина така ми изглежда. Консумеризация. Просто консумеризация. И съответно някаква липса на отговорност, някаква такова на мен ми харесва по този начин. Всъщност, според мен, ако дръпнем назад лентата, да ти имаш абсолютно също нещо. Нали, смисъл, не е като да имаме един Исус. Нали, смисъл, имаме... Зависи колко назад ще го дръпнеш. Добре? Така? Колкото е назад, между другото, да го дръпнеш, by the way. Смисъл, имаме много добра индикация, че различните интерпретации, съответно, на какво е духовното нещо, в което ние вярваме, главно защото нали, нямаш перфектни текстове, имаш някакви адаптации, които трябва да се направят спрямо някаква конкретна културна общност. Нали. Смисъл, има много неща, които са и компромиси от гледна точка на администрацията, която е нали, на дадената религия, и от гледна точка на какво. Какъв е интересът в крайна сметка на самото общество. Нали, това го има и в православното християнство. Нали, ти имаш интегрирани неща, които ги няма баш в католицизма по същия начин. Имаш то паганизъм също навсякъде интегриран под една или друга форма. И то не е хомоген навсякъде. И то има причина да е там. На мен твърдението ми е, че по-скоро
този pick and choose елемент, нали, където съответно може да си харесваме начинът, по който ние искаме да вярваме в християнството, го имало и преди, просто преди имал малко повече контрол, където нали, тогава не си разполагал само с учтивост, а си разполагал също и с нали, съдилища, съответно малко бой, съответно малко войни, ще пратим едни хора в Израел, нали, ще правим малко неща. Тоест, просто живеем в по-различен свят и сега в момента хората не са нужни да се ограничават само си представят Исуса, могат да си представят енергии, могат да си представят нали, всеки луди неща. И съответно това за тях е окей. Но ти пак си ги представили едно време, просто са ги изгаряли. Точно така. Като си ги представят. Еми това е доста различен свят да ти кажа. Абсолютно. Съгласен съм. И съответно, нали, това е като разликата между ония брак, който е свещен съюз и край, и серийната моногамност, която в момента, нали, в най-добрия случай може да спаси някакъв брак като институция. Така че има огромна разлика между брака, който е неразрушим и край, и също не може да е между евреи и християни. Нали? От къде на къде? Защото просто в различни религии, в различни светове живеят. Нали, и брака, който нали, мога го разтрогнеш нали, по взаимно съгласие сега веднага. Нали, по същия начин, както брака се е променил от това, което затваря живота в един свят, който е непроницаем и е свързан от началото до края с някакъв дълг за теб, нали, точно в някаква общност, която отвън институционално те следи и те накара да сидиш в този свят, нали, ако го напуснеш веднага гилотината пада или палят кладата. Да, и друго е просто да ходиш нали, по сергиите в едно търговско представителство, да видиш тук кое има, тук е интересно това, я да видя сега тук тая йога, я да не мога слоя кръка отгоре на главата, а мога, значи супер, това ще го правя. Добре, но утре мога нещо друго да направя, т.е. много по-различно е. Искам се, последна аналогия само да направя и с това ще го оставя просто на масата. Ми да... На масата ще го оставя. Нали, еквивалента на това, което кажеш нали, там по сергиите и така нататък. Преди, тъй като нали, търсенето за религия не е било толкова проактивно от консуматорите, а всъщност религиите са имали търговски представители, които са пускали нагоре-надолу и са им викали мисионери. Нали, те са ходили нагоре-надолу и са казвали, вижте колко добри оферти имаме, вижте Исус колко е як. Нали, и то това просто така е работило преди, нали, смисъл, защото просто света е бил по-различен. Това, което единственото нещо, което искам да го чертая, е, че хората направят нещо странно в момента. Те винаги са го правили това нещо, по този начин, просто в момента нямаме същите контроли. Не, не е същото. Нали, те не са имали възможност за избор, защото има монопол. И този монопол е свързан с власт, която тотално управлява живота им. Нали, даже и смъртта им. И живота след смъртта. Нали, тоест, той е тотален контрол върху техния свят. Няма как да ги поставя в същата ситуация, нали, в която те вярват в някаква степен. Малко или много, или дори да не искат да вярват, в крайна сметка живеят под такъв тотален контрол. Нали, тоест, религията е била, как да кажа, много по... Тя не е просто автобиографичен факт, който го вписваш в някаква история за себе си, а е нещо, в което ти вписваш. Обективен факт е. Да, в който ти се подреждаш. Ти си вписан. Да, да, и ти се подреждаш там съгласно неговата структура, а не да го структурираш собствения си живот, нали, по собствения си, как се каже, чалъм или фасон, или каквото и да е. Това, което е друго интересно, ми се струва да подемем като тема на нашия разговор, е свързано с ефектите от тази свърховластеност в късната модерност. Нали, от това, че днес имаме множество алтари, на които можем по желание и ситуативно да се помолим. Един от ефектите на тази свобода ми се струва много важен, забелязан от Рик Бек, и той го нарича серийно произвеждане несигурност. Днес ние можем да избираме и непрекъснато сме в ситуация да договаряме едни или други свои решения, житейски предпочитания и така нататък, но същевременно сме и в една ситуация, в която за разлика от минали епохи, ние нямаме твърди социални гаранции или гарантии, които да стоят зад нас, които да ни подкрепят в решенията. И тази серийно произвеждана несигурност, тя става все по-голяма и по-голяма. Всеки един от нас търси някакви опори, за да може да си гарантира, да, днес вземам тези решения и стоя зад тях и няма да се проваля. И именно тук идва този огромен пазар от предложения, религиозни, квазирелигиозни, спиритуални, както искате, можем да ги наречем, които казват, окей, ние предлагаме опора, ние ти предлагаме в този твой свръхиндивидуализиран път, който вече не може да бъде съпоставен с този на твоите връстници, на хората от твоя пол, от твоята социална група, както е било в миналото. И тази съпоставимост е давала усещането, че хората са заедно, че имат някаква опора, било в лицето на църквата, на фабриката, синдиката, държавата и
така нататък. Днес, декато тези институции са силно отслабени или функционират вече по нови правила, хората търсят опори. И те търсят индивидуализирани опори. Нали? Един ги търси в ретрит център в Гърция, друг в Шрам в Индия, трети ходи на курсове за самоусъвършенстване при някакъв мастър рейки и така нататък. Но това създава едно усещане за необозримост наистина на биографичните траектории, което ми струва много интересно. Мъже на една и съща възраст, днес единия има няколко деца и върви успешно в професионалния си път, докато другия пътува с раница по света, обикаля, търси себе си и така нататък. И тук тази връзка между необозримостта и отворения хоризонт на възможности, който същевременно и плашещ и който ни кара да сме отговорни към самите себе си, това самореспонсибилизиране, ако мога да използвам тая хубава дума, то пряко рефлектира върху умножаването и на предложенията на религиозни блага. За да можем да си гарантираме, след като няма други гарантии, че вървим по правилния път. И не случайно в последната глава на книгата аз съм избрала три случая, които са много интересни, на хора, които през цялото време осмислят, може би дават някакви рационални обяснения на своя житейски път до този момент, именно под знака на влиянието, което е имала йога или някакво друг тип учение, за това те да стигнат до тук. Тоест, това са някакви стабилизатори, религиозни стабилизатори, ако мога така да ги нарека, или генератори на биография, които дават устойчивост в този иначе толкова фрагментиран и неустойчив свят, в който вече ми е трудно да намеря, да припозная и съдбата си в моите връзници. Тоест, защото са инструменти. Да, защото точно така, инструменти за стабилизиране на собствената биографична траектория. И тук стоя, ти ли искаш да четеш нещо? Не, изслушай да кажеш, това ли е така наречената делегирана религия на Грейс Дейли? Не, делегираната религия наблюдаваме всекидневно в България. Един много голям процент от българите в тези класически социологически проучвания се самоопределят като източно православни, но един много малък процент от тях знаят основни принципи на вярата или някакви догматични така основни правила. Те предпочитат да прибягват към източното православие през посредничеството, през делегирането на това, да делегираш до някой да вярва. И да, обикновено това са свещениците, които извършват вместо тях, така да се каже, ритуалите, вярват вместо тях, по време на опело, на благосъчетание. Това е обратното на делегираната религия. Тоест, взимам си обратно, това самоупълномощаване. Да, спиритуалната революция всъщност е обратното на делегираната религия. Тук просто аз си го представям, че има някакво количество религия, която тая бъде изкопана, и съответно ние сме взели професионалисти, които купаят много ефективно религия, нали, които са свещениците, и ходят и купаят за всички ни. Те трябва да бъде изкопана. Знаеш, няма как. А ние се възползваме, така да се каже, от изкопаното. Не, отиваме от изкопаното. Спиритуалните блага. Точно, да, от спиритуалните блага. Аз тук искам само да адресирам пак някакво неща. Изглежда, че в този набор от неща, които в началото споменахме, нали, вкараме неща, които са свързани с религия. Примерно, нали, ако говорим за хиндуизъм и така нататък, просто импортиране на някаква версия на това, което е конкретна религия. Нали, или някаква секта и така нататък. Другата версия е съответно някаква практика, нещо, което е свързано все пак с някаква духовност. Нали, случва се енергии, проче, нали, или там някакво mindfulness, може да е малко по-отделен, може да няма нещо, обаче самата практика да е нещо съществено. И след това имаш неща, които е приемна астрология. И там няма нито енергии, нито нищо, просто, нали, така работи света. Нали, то просто така го знаем. В смисъл, там като се наредат там звездите, случват се неща, нали, там споразвай си колко енергия, ще се. Да, но то не ти е такава свърхестествена. Там няма заявка, че дядо Боже ги мести там звездите и прави неща, а съответно то е по-скоро някаква описуемост. То е, нали, не е астрономия, а е астрология. Идеята е, че там има по-скоро малко по-различна функция. Мисля, тия неща разделяме ли ги като предназначение тогава, по това, което ти каза, или има ли различни категории? Има една приятна вътрешна непротиворечивост при съжителството на всъщност взаимно изключващи се идеи, специално в холистичната спиритуалност, и те подръчно просто се използват. Нали? Ако астрологията в един момент
би могла да ми е обяснителен модел за някакво събитие или нещо, което, пред което стоя като решение, нали, тя се използва подръчно, без по никакъв начин респондента да вижда противоречие, някакъв конфликт, да, с това, че в момента да кажем... Това като една чанта с много отверки. Взимаш тая, която, която работи. Която в момента ти работи. Да. И това се изтъква от повечето респонденти, именно като един от мотивите им да се самоопределят като вярващи, но не религиозни. Да. Нали, не се търси една ясна, както в схоластиката, нали, система, структура на знанието, а напротив... се прибягва ситуативно към това. Това, което в момента шарено, което за мен работи. Да. Това, което е интересно обаче е, че при цялата тази наистина, при цялото това многообразие от идеи, нагласи, практики, светогледи и така нататък, при цялата тази необозримост, в един момент можем да наблюдаваме нещо като стандартизация на веровите наративи. Значи уж всички са много различни, да, много фокусирани върху собствения подбор. От друга страна, аз съм интервюирала много хора, ще видим едни повтарящи се наративи, едни повтарящи се разкази. Ключови в разказа, разбира се, за прераждането. Нали, той фигурира категорично при всички респонденти, с различни обяснителни модели. Много ключов е момента за задгробния живот. Какво се случва с душата след смъртта. Пътя, метафората за пътя, нали, че вървиш, минаваш през различни опитности, че ти се случват неща, които ти трябва да осмислиш и така нататък, е също един такъв повтарящ се наратив. И в този смисъл парадокс на късната модерност, който наблюдавам, разбира се, не само при, в областта на религията, е именно това. Уж силно индивидуализираме, а пък всъщност стандартизираме и започваме да приличаме в говоренето си на всички онези, които имат подобни претенции. Това като... според мен идва точно от комерциализацията на автентичността. Нали, всеки иска да е автентичен, но с iPhone 10-ка. Нали, смисъл? 15. Окей, да, вярно. И също към пътя и към прераждането, извинявай, че те прекъсвам, трябва да добавим и тези, и тази силна деперсонализация на божественото. Нали, ако може то да не е, нали, Христос, да няма антропоморфна някакво да не е изява. Да, някакъв авторитет. Да, да бъде флуидно. Така. Да. Да е нещо, с което ти взаимодействаш като което среда, а не като нещо, което се има авторитет. С което се разтваряш, нали? Но не тая дистанция, която създава, нали, персонифицираното, монотеистичното вярване. А това също ми се струва... те могат да бъдат изредени тези наративи, които се повтарят. Вероятно има и други. А това разтваряне всъщност, деперсонализацията се отнася и за индивида, доколкото така бих могъл да преценя. Нали? Тоест, както Бог изчезва, така и човека в някаква степен изчезва. Нали? Той отива, изпада в медитация, за да излезе от именно собствената си индивидуалност, да се разтвори в онова, което го чака в отвъдната тая божествена природа, която също е деперсонифицирана. Т.е. някаква степен, даже и такива практики, които са свързани с ретриите, които различни субстанции използват, да речем и така нататък. Именно целта им е да излезат от себе си, нали? И в някаква степен да открият там себе си, обаче вече без да са самите себе. Нали? Това е едно, нали, странно. Тоест, персонализация работи в двете посоки, и към Бога, и към индивида. Тя работи постмортално. Нали? Да. Постморталната участ също е много интересна, как се променят концепциите за случващото се след смъртта. И да. Стоян и аз сме се занимавали с тези нови погребални практики, при които са много популярни. Нали, и те са свързани, разбира се, не само с кремацията и разпръскването на пръха на различни места, но са свързани и с все по-често срещаното анонимизирано погребение в горичка. Или, под дърво, в капсула, в трева, сливане, връщане към този кръговрат, за който говорят, нали, още в предхристиянските, така да скажа, в паганизма. И това също е много интересно. Нали? Стопяването на аза, изчезването на аза. Нали? Ти го наричаш, това е дедраматизация на смъртта. Дедраматизация на смъртта, но това е по-скоро, нали, свързано с този страх, който ние имаме от християнството, какво ще се случи. И тази трансцендентност на смъртта, нали? Както казваш, тук вече гробището не е граница вече. Да, тоест, точно, нали, някаква степен, нали, това е детерматизация, защото тя става иманентна на света, нали, като точно, просто някаква витрина, от която се избирам, включително и погребение. Нали, както мога да се избера, какво вярвам, какво живее, така мога да
избере и погребе. Докато, нали, някакси границата, действително, която винаги е била едно гробище, вече няма. Нали. Гробището е... Е, силно е да кажем, че е мол. Нали? Все още, нали, малко или повече има някаква енергия. Но искаш да кажеш мол. Но да, да, смисъл, е, и в този смисъл, ако ние, нали, водим. Ако ние стигнем до там, тогава вече наистина трансцендентното няма място в нашия свят. Нали? То е единствено като нещо иманентно, нали? Точно което е разпръснато, деперсонифицирано в целия свят. Нали? Нищо повече. Това е резултат нещо от по-малко. Нещо много важно, да, което ти засягаш, а именно от отхвърлянето на света. Нали, християнството е религия, която в различни, разбира се, степени в трите деноминации приема, че този свят земния лежи в зло. Нали? Знаем от Евангелието на Свети апостол Йоан. Този свят лежи в зло. И целият християнски опит е опит, който е насочен отвъд към това, какво ще се случи, ще се спаси ли моята душа, какво тя прави в този тленен свят. И целият този опит и насоченост, очакване за спасение на душата, всъщност е фундаменталния хоризонт, в който цялата християнска религия, нали, се развила. Докато днес ние не наблюдаваме такова драматично обесценяване на земния свят. Напротив, напротив, да, обратното. И всички тези нови спиритуални течения, те не отхвърлят света, нали? Не предполагат едно непрекъснато усилие за преодоляване на тленността, за да получим спасение във вечния живот. И това може би е радикалната разлика. Ние днес сме свидетели на религиозен бум, който не обесценява тук и сега. Напротив, в много голяма степен интегрира, точно това каза и ти, нали, тези два хоризонта. Трансцендентния и иманентния, сетивния. Даже нещо повече. Чрез прераждането като идея, ние виждаме как искаме да се повтори този свят. Нали? Тоест, ние не избягваме в някаква трансцендентност, а обратно рестартираме собствената си иманентност, нали, в света, в който живеем. Тоест, ние очакваме да се върнем и затова внимаваме какво правим, не защото ще отидем в Ада и Рая някъде там отвъдното, а, нали, всъщност, защото се върнем и пак ще трябва да живеем един живот и да го преживеем по хубав или лош начин. Тоест, искаме още от същото, а не нещо съвсем различно. И затова има спасение, има връщане с нова карма. Или това е там. Така че, нали, в някаква степен, наистина, тези религии дават още от същото, а не нещо напълно различно. Да. Дока, между другото, мисля, че в момента, като част от нашия предварителен разговор, нали, казахме, че, нали, все пак има някаква разлика между религия и духовност. И съответно, тук няколко пъти за някои неща казваме, че са религия, според мен не са. В смисъл, особено някои от тия практики, нали, медитации и така, не са религии. И съответно, много малко от тях реално имат заявката да бъдат религии. Къде теглиме там чертата? Теглиме през социалните форми. Теглиме там, където този автентичен, характерен за всеки един човек, купнеш, страх, любов и така нататък. Цялата тая емоция, която е свързана с нещо, което надхвърля собствения ми опит, просто придобива различни социални форми. Тя може, разбира се, да остане свита в преживяването на мистика, който не създава собствена общност около себе си, но може да се отлее и в такива големи социални форми, каквито са църквите, по-късно, разбира се, и сектите, говоря като социологически форма. В църквата ни имаме една ясна заявка, че тя обхваща целия свят, целия социален, земен и отвъден свят, разбира се. И тя създава много и най-различни регулации на това как трябва да живеем в Христос. И тези регулации стигат от, нали, започват от политическото устройство на държавата и стигат до семейството, отношенията между половете и така нататък. Тази формална структура, в нея има много ясни посредници, нали, в лицето на клира, на свещенослужителите, и тя има много ясна цел. Тоест, тя в някакъв смисъл е всеобхватна институция. Ти се раждаш в църквата и унаследяваш този свят, по начина, по който тя го мисли. По друг начин стоят нещата в сектите. Те затова в първата глава на книгата взема толкова важно място. Появили се след реформацията в Германия и, разбира се, формирали в много голяма степен политическата, съвременната политическа карта на Европа и още повече на Съединените американски щати, където имаме друга концепция за в общност, тя е малка, на доброволно избрали
членството си в сектата вярващи, които имат много ясна всекидневна етическа системна нагласа да бъдат християни и които, разбира се, след 17 век и след и в Великобритания, и в Съединените щати водят до това църква и държава да бъдат разделени, да бъдат ясно разделени. И накрая един трети тип организация на спиритуалността, на тази извечна човешка, този извечен човешки купнеж, по това, което ни надхвърля, а именно мистикът. Или онези преживяващи откровение или връзка, просветление или връзка с божественото, мистици, каквито имаме още от, нали, ранното християнство нататък, които дори не искат да създават кръг последователи около себе си, които се стремят да запазят, да съхранят преживяването с божественото само за себе си, и от които тръгва всъщност модерният индивидуализъм, първо в областта на религията, след това, разбира се, навлизайки във всякакви други сфери на живота. Така че тези три форми, социални форми на организация на религиозния опит са важни, защото те ни служат след това да категоризираме цялото това многообразие. И, разбира се, разграничението, за което ти каза, то е важно, то е философски много умислено и така описвано, разграничението между религия и религиозност. Религията като обективната страна, култ, формална организация, бюрократично устройство, канони, догмати и така нататък. И религиозността като този извечен човешки порив да търси и да си издава въпроси за смисъла на живота и смъртта, който, разбира се, може да не се отлее задължително в, пак казвам, в социална форма на религия, може да се превърне в творчество, може да се превърне в някакъв друг тип креативно. А ти преравняваш религиозност към духовност. И по-скоро, да, не използвам понятието духовност на български, защото то се използва и спиритуалност. Спиритуалност, и това все пак е придобило статуса на терминус техникус в социологическата литература, холистична спиритуалност. Нали? И тук може би трябва да добавим едно понятие, което ти също използваш, тази приватизация на религиозното. Защото, нали, това минаване от задължителното участие в света на църквата към доброволния съюз на квалифицирани религиозни хора в сектата и към свободната спиритуалност, всъщност точно този процес на приватизиране на религиозното. Защото реално вече не го давам на църквата. Нали, това не е някакво публично благо, от което аз по някакъв начин черпя своята идентичност, а е нещо, което зависи изцяло от мен. Точно приватизация на църквата. Аз това, което искам да си представя, е, нали, ето, да кажем, Стоян, той отива на йога, медитация и така нататък. И съответно там стои, казва ом, нали, прави там всичките действия, които са правилните действия. И съответно това, което той прави, е някаква спиритуалност. Практика. Еми да, ма смисъл, може би вярва в някаква енергия, която минава през него, през дишванията, издишванията и така нататък. Случват се неща. Тоест, сега какво трябва да добавим върху експириенса на Стоян, така че да го направим религия това нещо? В смисъл, трябва да. Какво трябва да сложа отгоре като карти? Примерно, ако сложа отгоре, ако го направя теистично това нещо, където той, нали, стои там, кланя се, и допълнително има един там дядо Божа, нали, който прави неща, нали, който подава, нали, тази енергия да мине през него и тъна, това вече е религия ли? Ако имаме посредник, който санкционира... Това без посредник. Това е конкретно просто всевишен, обаче... Някакъв човек, човекоподобен и съответно има ли лице. Има нещо много елементарно. Има ли, не случайно будизма не е причисляван от някои социолози към световните религии, има ли отпратка към трансцендентно, независимо каква форма приема то, дали ще е политеистичен пантеон или едно божество, можем да говорим за религия. Okay. Тоест, ако това го правя като някаква практика на почет към това божество... И ориентираш всекидневните си действия спрямо някаква, нали, система от изисквания, които ще ме доведат до спасение на душата или до някакво просветление, тогава да. Тоест, ако вследствие на неговата практика, освен че е много разтегнат и съответно много, много мобилен, нали, в неговите движения, той трябва да има през тези действия нещо, което поне според него го доближава до отвъдното, респектно там някакво, нали, там следващия живот да е много по-читав и така нататък. Да, аз всеки случай за следващия живот, аз затова направих тази разлика, мен ми изглежда като отвъдно. Там отвъдното е преходно. Невъдно. Не, то е въдно.
Нали, в смисъл, реално прераждането ми, да, единственото, което спасява нещата е нирваната, нали, защото всъщност идеята е да се махне тия прераждания. Единственото отвъдно е това. И то отвъдното е нищото. Не е свят, който е пълен, нали, с нещо, не е някакво спасение, което те чака с благота, е да речем, а просто е едно нищо. Нали, точно обратното, на рая може би, да, и пък някой може така да се представя рая, но всъщност, нали, това прераждане, ако е то с целта, т.е. да се прераждам, сега съм човек в лошо, нали, ноша карма, ако искам да стана цар, нали, който е много богат, така нататък, т.е. това е някаква по-скоро сделка, няма нищо отвъдно в него. Нали, пак казвам, единствено нирваната показва някакъв изход, който обаче е толкова неясен всъщност, че реално според мен е много малко хора, особено от западния свят, които уходят на мол, нали, си търгуват всякакви неща, ще искат нирвана. Нирваната може да е нещо събота и неделя, да речем. Обаче те дни, нали, все пак в седмицата искам нещо, някакъв екшън. Аз и други свободно ги харесвам също. Вера? Да. Да. Добре, т.е. тук, ако само да продължим още нещо, моята добре, аналогия, да, нали, знаеш, че искам да го разбия на части. Т.е. нали, казахме, че и структурата, която вече ти е някаква формална, нали, смисъл, има някакъв топос, където се случва цялото нещо, има някакъв сет от действия, където се казва, има някаква книга, нали, смисъл, този тип, това нещо го прави също религия. А има ли някакви други неща, които са свързани с, нали, много хора правят едно и също, без да е формализирано, но те правят едно и също вследствие на някаква хоризонтална комуникация? Има, не случайно и ООН и обявиха 2001 година, ли, коя беше година на йога. Има много интересни снимки, които един австрийски изследовател ми беше изпратил от Световния ден на йога, който се пада някъде през месец юни, я мисля, че, в който, които снимки показват една огромна, в Индия някъде беше, една огромна алея и на нея хиляди хора, облечени по един и същи начин, независимо европейци, индийци или откъдето и да е, облечени по един и същи начин, но своите... Добре, как казва, тези килимчета, на които правят упражнения. Да. От една страна, да, това многообразие, от друга страна, наистина, изглеждах абсолютно еднотипно, но страшно много хора, които правят това. Да, вероятно има и такъв залог в тези нови практики и той ми се струва важен. От една страна, преодолявайки култа, изискванията, рестрикциите, нали, цялата тази нормативна рамка, императива религиозния, хората да се събират и все пак да не се разбягват в търсенията си, а да се обединяват, да са постоянни, относително регулярни. И особено в общества като в българското, което е, в което много институции, социални механизми не работят или не работят добре, или не работят удовлетворително, всъщност тези общности спиритуални да се превърнат и в генератор на нещо, което да надхвърля просто индивидуалното ми търсене, а да ме събира с хора, които са сходно мислещи, които са склонни да се ангажират и с каузи, които не са непременно религиозни, могат да са екологични, могат да са някакви хуманитарни, образователни инициативи и така нататък. И тук аз виждам един смислен залог в особено в България, в съществуването на подобен тип общности на солидарност. Тук трябва, разбира се, да добавим и още нещо в нашия разговор, и то е свързан с поколенческите специфики. Днес, може би и нашите слушатели спадат към поколението на хората, за които конфесионалната, така, семейна традиция почти нищо не означава. Това какво е правила баба ми или майка ми, или в какво е вярвала, почти не се отнася или не влияе върху моите всекидневни решения, върху търсенето на в трудни ситуации на някакви изходи. И именно тези нови религиозни общности или квазирелигиозни общности се превръщат в новите спиритуални семейства на младите хора. Места, в които мога да намеря съмишленици, хора, с които мога да говоря по един наистина догматично необвързан начин. И мисля, че това е интересно за наблюдение и за изследване. А социализма така, има ли някаква роля като фактор за тези трансформации, специално при нас? Има, да, има. Да не забравяме, че 80-те години в България по линия, разбира се, на Людмила Живкова и на нейните интереси към азиатската, към източната култура в България навлизат, особено сред
интелектуалните елити навлизат и стават популярни идеите на Блаватска, на основателката на теософията, на Николай Риорих, орфизма и тракизма, тракийската култура също влизат в една... Баба Ванга, да, в тази амалгама. Така че през 80-те години образованите българи, които разбира се са били силно повлияни от атеистичната пропаганда и социализирани в един атеистичен светоглед, те са смятали себе си за интелектуално превъзхождащи онези вярващи в простонародното християнство, което там е някакъв традиционализъм, нещо ретроградно, някакъв анахронизъм. Нали? Така че се демонстрирали някакъв тип интелектуално любопитство към извън християнски, далекоисточни светогледи и така нататък. Така че 80-те години има една благодатна основа вече за навлизането по-късно на идеи от New Age. Освен това, този тип... не християнски светогледите са били разглеждани като форма на съпротива срещу една църква, която знаем е била в силно под влияние на, така, на комунистическия апарат. В 2012 година излязоха досиета на епископ и мисля, че от 16-11 бяха с... досиета. Така че от една страна 80-те години интелектуалния елит под влияние на Людмила Живкова демонстрира и приема този тип светогледи. От друга страна пък вярващи хора, които не са симпатизирали на комунизма, виждат това един алтернативен политически, как да кажа, залог. Тоест социализъм в някаква степен е работил за това субективиране, това разпръсване, това разбягване на религиозното в много голяма степен. Разбира се, да не забравяме, че 80-те години трите основни ритуала на прехода, именно кръщението, венчанието и опелото, са заменени от така наречените граждански ритуали. В моето детство бяха много популярни, не знам вие дали ги помните, което също е една предпоставка за уронване, за ерозия, айде да не кажа уронване, но за ерозия на този институционален, на тази институционална структура, каквато е Българската православна църква. Нещо повече, религиозен брак, когато се сключи преди гражданския, е бил наказван като престъпление, като провинение. И много други неща. Поведение. Много други неща. Опело се извършва да е само след пръст, граждански. Тайно. Да. Иначе на самото гражданско погребение се носи една дървена петулъчна звезда, нали, пред ковчега. Така че тези неща те ерозират така устойчивото ориентиране към православието на голяма част от българите, особено на образованите, тези, които са искали да правят и кариера, нали? И в един момент това води до ерозия не просто на индивидуалната религиозна биография, но на семейната. Цяло това предаване остава само наистина на нивото на фолклорните реликти и на това какво правим на бъдни вечер. Но всъщност на това няма съответствие по отношение на екзистенциалния опит и най-вече, според мен като социолог, защото ние не се занимаваме толкова с екзистенциалните преживявания, но най-вече не оказва влияние върху решения, върху ключови решения. Нали, това, че съм православен християнин, няма да ми попречи, да кажем, да избера сурогатна майка, вместо да прибягна към осиновяване. Или няма да ми попречи да направя аборт. Нали, такива ключови житейски решения. Или да ям по време на постите, да. Прост пример. Така че православието в някакъв смисъл остава сведено до този извън всекидневен опит на празничното, докато във всекидневието хората започват да се ориентират вече според огромния пазар на всякакъв друг тип светогледни предложения. И това е някакъв парадокс. Нали? Голям процент от българите са източно православни, но да, това е просто брошка на ревера им. Нали, на самоопределението, което е устойчиво, разпознаваемо, но всъщност на него не съответстват на жизнено поведение, както казва Макс Вебер. Нали? Не ти съответства всекидневна етика. Всекидневната ни етика се ръководи от всякакъв друг тип нали, мотиви, ориентации и така нататък. То в някакъв смисъл това също е сходно до това, което в момента изследваме като разговор. В смисъл те просто са взели частите от
това е религиозно, което е избутано в някакъв край. Нали, нещата, които са интересни. А, тук на Коледа, окей, са баница, случват се неща, нали, яйца, нали, по Велик ден ще ги бойдисваме. Тоест, отново алакарт, нали, подбор на неща, допълнително. Те има някакви поверия, те християнски ли бяха, не бяха, няма значение. Тук малко мята и сол, нали, нали, всичките тия неща, които са интегрирани просто през този наратив за българското и за българските вярвания, които пак правят някаква амалгама от неща, които на хората са им се харесали. Те практически са предходното явно и може би алтернативното на това, което в момента говорим. В смисъл да си йога, астрология и съответно хомеопатия тип човек. Ми да, някаква степен и теологията се пръща в чиста етнография. Uh-huh. Може би в някаква доза. Да, това между другото е добра. Физкултура. Нали? Да. Така че... Скача за кръста. И аз как да питам и за още едно нещо тук, нали, освен социализма, който според мен наистина е специфично за България, и не само за България, разбира се, за целия източен блок, но ми струва, че е важно, може би няма да изглеждат по същия начин тези интервюта във Франция. Не знам, това е въпрос, който някой френски социолог най-вероятно ще тръгне да решава, или вече го е решил всъщност. Но мен ми е любопитно и другото, което излиза в едно от интервютата, за, нали, така, половата разлика. Обещах, че ще питам тези за това. Дали и доколко е вярно това всъщност? Някакси това излиза от човек, който най-вероятно е жена. Нали? И която казва следното именно за този холистичен спиритуализъм. Жените са по-търсещи. Жените са по-любознателни. Като цяло искат да са и по-здрави. Искат да са и по-силни. Това не е въпрос на еманципация. Това е въпрос на осъзнаване. Това е въпрос на допускане. При мъжете... От друга страна. Все още егото е много голямо. Има мъже, чуй сега за нас, говорим. Така, защото винаги, между другото нас винаги, но... не винаги, но честно критикува, че говорим за някакви теми, без да вканем жени, че няма водеща на подкаст, която е жена и така нататък. Ето защо? Защото мъжете все при нас... Егото е много голямо. Има мъже, които идват в групите, но те не искат да се стараят. При тях желанието да се случват нещата бързо е много голямо. Няма търпението, нищо да изчакат, а в йога не става така. Кое не е така, мъжът? Мъжът, кое не е така? Жените срещу мъжете. Може ли това да... Не е така. Това е само като шега изглежда, но всъщност е самата истина. Това е много важен въпрос, социологически важен. По-религиозни ли са жените от мъжете? Ако можем така да го поставим на първо четене. Специален фокус имам в книгата. Между другото, аз мислех в началото изцяло да я ориентирам около... холистичната спиритуалност и жените. След това реших, че този фокус е твърде ощетяващ едно изследване. Има различни тук линии, които можем да проследим. Сега, от една страна, късната модерност, в която ние живеем, т.е. епохата на силно субективиране, на неустойчивост на социалните структури и така нататък, тя е превърнала жените в един от печелившите от това, което се случва. Промяна. Тая промяна е довела до много висока степен на овластяване на жените. Днес те могат да избират професионални траектории, които в миналото са им били напълно недостъпни, да бъдат икономически независими, да вземат решения включително и за репродуктивните си функции и така нататък. Ако не са в Полша. Ако не са в Полша, да кажем, но и да, могат да напуснат Полша, нали, заради мобилността, заради, нали, това... Да, повече нива на свобода. Да. Да, нали, това е много висока степен на овластяване. И това, от една страна, ги откъсва от тези социално предзададени полови роли, които винаги са имали жените, т.е. те да бъдат caregivers, т.е. даващи грижата, затворени в семейството, в домакинството, в грижата за децата и за по-възрастните родители. И в някакъв смисъл, нали, е довело до преосмислене на техните социални роли. От друга страна обаче, особено в България, ние имаме едно като че ли удвоено поемане на всички тези ангажименти, тъй като българската жена не е склонна просто да пътува и да бъде икономически активна, да прави стартап без да създава деца. Тоест тя поема от една страна всички тези нови възможности и роли, от друга страна обаче ги съвместява, и това е трудно, с тази продължаваща грижа за домакинството. Да, вярно е, домакинството и домакинският труд в много голяма степен е девалидизиран като сфера за признание на жената, защото имаме много технически неща, които ни помагат. Нали? Мултикукъри и там всякакви други неща. От друга страна обаче,
Задължението да се грижиш добре за децата, да бъдат те в ранно детско развитие, във всякакви нови педагогически форми, да ги лекуваш с алтернативни медицински продукти и така нататък. Това като че ли натоварва българската жена в още по-голяма степен. Тоест, привидно тя като че ли е освободена, но същевременно е натоварена или самонатоварваща се с още повече отговорности. Да следи за най-новите педагогически методи, за най-новите хомеопатични неща, които се предлагат на пазара. Самата тя да изглежда добре, нали, разцвета на бюти индустрията, да се поддържа, да изглежда нали, по един начин, който да отговаря и на новите и социални заявки. И това ми се струва много интересен феномен. Сега, друг е въпросът, как си го обясняват самите респонденти. Да. Част от тях казват, жените са по-интуитивни, затова те търсят спиритуални предложения, грижат се повече за дома, за огнището и така нататък. Други казват, не, това са такива стереотипизиращи, предзададени идентичности, които трябва да се отхвърлят. Няма разлика между мъжете и жените. Но да, интересен въпрос. Все пак, ето в път, така да ги нарече, патерналистичните религии, които повече познаваме, реално свещениците са какви? Мъже, нали? Да, това жените са били изключени изцяло от тая институционалност. Нали? Те може да са вярващи в клира, но не са хората, които водят парада, така. Нямат контрол върху най-малкото четенето на Евангелията. В този смисъл, нали, жените са били абсолютно изключени, нали, затворени в нали, едно място, където само се подчинява. Тоест, този свят не е техен, със сигурност в някаква степен. Те може да го създават през майчинството. Има такива, разбира се, образи в християнството православно, но така или иначе, нали, имат много ясни граници, които не могат. Така че в случая това освобождаване, което ти каза, и промяната, която е в голяма степен в тяхна полза, ги овластява. Не случайно, аз това гледах колко са тези 23 описани от теб респонденти. Всъщност 7 ли бяха, 6 ли бяха само мъже. Всички останали, които са, нали, управител на вегетариански ресторант, актриса, писател, учен жена, спортен инструктор жена, брокер на недвижими имоти жена и така нататък. Това са жени, които очевидно, нали, са взели, така да се каже, тази спиритуална свои ръце и са успели да се утвърдят като инструктори, екскурзоводи, пилоти и всякакви други неща, които видимо отговарят на ролят на водачите, на свещеници, новите духовници. Тоест новите духовници, освен че не просто могат да бъдат мъже и жени, като че ли са в по-голямата си част жени. Тоест, или поне така тези, които излизат напред. Не знам дали мъжете биха скрили подобно нещо. Има ли причина, поради която те да не излизат, нали, през интервюта да разказват за себе си, защото тук има и голяма степен, нали, точно това е автобиографично конструиране през наративи. Нали, дали мъжете биха използвали това или по-скоро ще кажат в кой отбор футболен вярват. Нали. Така че може би имат други наративи, които са така по-привлекателни за мъжете и затова те не излизат, нали, на преден план при тях, точно те, които нас не интересуват. Но така ли иначе това място се феминизира. Тоест, религиозното, нали, в вида, в който в момента се практикува, се феминизира. Наистина, ако отидеш на йога практика, аз веднъж отирах, дето казваш, ще ти обясни така, едва ли не хипотетично, но то е съвсем реалистично. Аз веднъж наистина отидах на клатинетика, да, така наречена, примерно да рече. Еми, наистина нямаш един мъж. Което не е лошо в някаква степен, но очевидно даже аз си мисля, че ако бяхме двама мъже, щяхме да се гледаме доста странно. Ами да, това са разбираеми съпротиви, нали, на жените. Има, разбира се, различни, аз съм ги описала. Има някои, които категорично залагат на това, че не биха искали патерналистичен модел, в който те да са в подчинена позиция. И някакси това е идеологически изведено при тях. Напред, при други няма чак, нали, такава съпротива. Напротив, те удобно си взаимстват и от източното православие неща, които в момент, така да се каже, им вършат работа. Но да, има в холистичната среда, и това го показват на Запад, има много представителни социологически проучвания. По-големият брой участници са така наречените посттрадиционно настроени жени. Жени, които търсят отговора на въпроса кой съм аз, какво означава да си жена, какви са моите отговорности, възможности. А има ли такова изключване на мъже от тези практики? Тоест, има ли подобно нещо, което има в... Те са включващи. И това идва още от мистицизма през 17-18 век, за който стана въпрос като третата форма на организация на религиозния опит. Напротив, това е една... И това е много, много важно за мистицизма. Той е приобщаващ. Нали? Той е хуманистичен в своя патос и не изключва, за разлика от и сектата, и църквата, които изключват от тези, които са
нали, в простъпка. В простъпка, да. В някакъв смисъл. Напротив, това е една приобщаваща тип социална връзка, при която няма такива ясни санкции. Тоест няма... Има и жени, и мъже, и разминаване на позициите. Веднъж си обучаваш, веднъж си обучител. Нали? В много по-динамична... не са така ясно структурирани. Тоест няма такъв агресивен феминизъм през религиозни практики? Има в спиритуалната, феминистката спиритуална екология, да кажем, но това са по-затворени общности, които настояват, че майката земя, нали, е женска, жена по своята природа. Човек без отрова не може да разбере. Да, но това са вече някакси по-странични феминистки, подчертано феминистки дискурси. Докато това, което наблюдаваме в религиозното поле в България, е по-скоро един приобщаваш хуманистичен тип етика, отколкото изключваща и дисквалифицираща мъжете. Да. Да. Защото не, че няма основания за това, нали, смисъл, този реваншизъм според мен има много основания на феминизма, но не просто исторически, говоря за... Еми, мъжете сме ужасни, аз съм съгласен. Да, еми, да, до 70-те години в Италия жените не са имали право на позиции в съдебната система, като прокурори, съдии и така нататък. А сега сме 70%. 80-те години някои швейцарски кантони дават пълни права политически на жените, така че до 80-те години в Западна, в Федерална република Германия, мъж е имал право да прекрати трудовия договор на съпругата си, ако по собствена преценка, нали, приеме, че тя не изпълнява домакинските си и родителските си задължения. Така че ние имаме дълга традиция на подчинение в различни, разбира се, социални измерения и не случайно, може би, този бум на жени пък в практики, които не разделят половете, ги предполагат, равнопоставят. Да, защото има много културологичен смисъл в тези иначе религиозни практики, всъщност, защото те са свързани с някакви. Ами те отразяват разговори. Това, което за мен е интересно като социолог, е, че аз не разделям полето на религията и не го обособявам, но това са просто отражения на социални трансформации. Трансформират се социални половите роли, трансформират се социалните отношения, появяват се нови иерархии, нови неравенства, ако щете. Защото съгласете се, че в едно малко българско градче не всеки, а и може би няма, нали, може да отиде на йога или може да отиде на рейки или на ретрит. Това е свързано с доходи, свързано е с предлагане и така нататък. Така че се появяват нови неравенства, но света се променя, социалните отношения се променят много интензивно и религиозното поле по-скоро ги отразява всички тези промени. Отразява и нали, засилването на фундаментализма, на неотрадиционализма, нали? И разбира се, отразява и цялото това овластяване или самоовластяване на жените, което е интересно. Това, което споменава самото начало на коментара ти, че вследствие на това, че ролята на жената се повидоизменила от нея, се очакват доста неща, но едно от нещата, което си е останало, е това с грижата. Нали? Смисъл за грижата деца остава, и така нататък. Да. Да. И изглежда, че то просто той коловоз е поставен. И оттам нататък вече този коловоз води към конкретни неща. Ти просто минаваш с влака, нали, покри цялото нещо, свързано с хомеопатия, нещата, защото просто ти имаш тези въпроси, които възникват следствие на нещо, което трябва да оправиш. Трябва да се грижиш за себе си, трябва да се грижиш за детето си, трябва, нали, да имаш някаква конкретна роля. И след ти просто минаваш оттам и по някакво време ще си набереш нещата, които ти вършат работа на тебе. Да, но се и натоварваш допълнително, т.е. очакванията към самия теб стават много големи. Нали, трябва да изглеждаш добре, да си икономически и социално активен и същевременно да си наясно с всички тези нови методи в лечение, в медицина, педагогика и така нататък. Това, което също е интересно и съм го разгледала в книгата, е свързано с топосите. Ти каза, нали, в традиционната религия имаме ясни места на свещеното. Нали, всичко, което е извън храма, е профанно. Спиритуалната религиозност, холистичната спиритуалност също има нови места. И те невидимо, но устойчиво са прекартографирали градската среда на всички големи български градове. Забележете, и това е интересно. Ние знаем кои са централните храмови постройки в София. Същевременно не знаем колко десетки, да не кажа стотици, центрове, йога студия, институти за алтернативна медицина и какво ли още не има. Те са много, привличат всеки дневно изключително много млади, образовани. Със сигурност повече от храмовете. Само 6% от българите посещават регулярно богослужение.
Графиците им личи. Пълни са графиците. Да. Тези нови места, те са интересни. Да. Те са социално невидими, защото не са обозначени нали, като свещени топоси. Но същевременно привличат много хора. Някои по-регулярно, други от време на време, според случая. И в този смисъл социологически е по-трудно да се изследва брой посетители и така нататък. Но освен тези студия за всякакъв тип холистични практики, имаме и холистичните фестивали. Те започват в края на 70-те години да са много популярни в Западна Европа, днес и в България. Имаме за кратък период от време, за 2 или до 3 дни, места, на които се събират хора и им се предлагат огромен набор от курсове, мантруване, свирене, всякакъв тип упражнения, ателиета, в които нещо може да майсториш или да се запознаеш с най-новите методи за ранно детско развитие или да си купиш ароматизирани свещи или така нататък. И това са ограничени като период, продължителност фестивали с изключително голяма популярност. Се ползват много-много посетители. Провеждат се в различни български градове и събират хора, които имат интуиции или пък изразен интерес към подобен тип практики. Така че това са новите места на празнуване на холистичната спиритуалност. Здравей, здраве, всяка друга. И молитвата се превръща в уоркшоп. И молитвата се превръща в нещо, което правиш. Да, това е много важно. Аз съм го засегнала в книгата. Все повече спиритуалния опит се изразява през правене на неща. През градинарство, през готвене, през танцуване заедно. Аз буквално решах да те питам. Да. И респондентите ми имат много, много любопитни неща, които разказват. Въвличат се всички аспекти на това, което може да правим с тялото. Нали, тялото не е един такова страстно, тленно, обречено на непрекъсната аскеза, нали, както е в християнството. По-скоро то трябва да бъде въвлечено във всички свои аспекти и Чрез преживяване. Да, не случайно говорим нали, вече в по-широк план за experience economy, за економика на преживяванията. Днес всеки казва, трябва да преживеем нещо. Да. Нали? Никой не може. Всичко могат да вземат, но не и преживяването. Но не и преживяването, да. И разбира се, не могат да ти отнемат и релаксацията. Търсенето на успокояване на ума, на тялото. Той ми отнема между. Мисля, постоянно ми отнема релаксацията. Да. И вие ми отнехте тази вечер. Моето тяло не е храм, а е йога студио. Това установявам. Искам само едно... Това, което спомена за танци и съответно някакви такива, които са някакви практики, ама те в никакъв случай не са конкретно религиозни неща, но пък имат някакви такива характеристики. Или, примерно, другото е някакви движения, да кажем, зеленото движение. В смисъл, нали, цялата идея за оценяване на природата, нали, като някакъв общ... Някаква обща нишка, през която нали, може да наниеш доста хора, нали, които имат пак някакъв общ сет от... Защото не ги видях нали, като неща в тези Вен диаграми, които бяха вътре в книгата. Изглежда, че те имат някакви допирателни, които са доста очевидни пак с тези практики. Нали, примерно, ако отидеш на сета Meadows in the Mountains, примерно, или някои от другите тия фестивали, където нали, може да имаш някаква електронна музика, може да има малко психаделици, нали, слушат се някакви неща. Нали, шанса да се спънеш в човек, който прави йога е съществен. Не, тоест има някакъв съвпадък. Може и тайчи да прави. Да, това по-скоро е съвпадение на профил, който се интересува от тези неща или само по себе си то също е такъв тип практика и е такъв тип спиритуалност. Сега трудно ми е да спекулирам и да отговоря. Нали, това... Просто ми стана на мен любопитно. Сега то не е нужно да има отговор. Просто... Да. Ами според мен не има една инфрарелигиозност, т.е. има едно изтъняване на границата. Нали, както и те казани, всъщност тя не ги разглежда толкова като форми на религия, колкото като някакви практики, които имат социологическо значение или социален смисъл. Така че, според мен, да, може да си позволим на такива
степени на религиозно, т.е. 15% нали, сиво. Въпросът за един социолог е какво се случва с обществото? Дали този тип практики, които до 50-те години са смятали, че са тясно ни водят към секуларизирани общества, т.е. общества, в които религията е абсолютно маргинализирана и в периферията, или всъщност се стига до една десекуларизация? Дали говорим за общества, които са много ясно фокусирани върху придобиването, върху материалната, вечната култура, или и религията, пак казваме, някъде в маргинална позиция, или обратното, имаме общества, в които се ревитализира интерес към спиритуалното, и това на какъв тип социални отношения отговаря? Дали отговаря на разбягване и на абсолютно на така необозримост в търсенията и на разпад на социалното в крайна сметка, или някакъв консумеризъм, както ти го нарече, нали, силно ориентиране към просто потребяването на някакви блага, пък било то и религиозни, или обратното, може да доведе до някакви нови форми на солидарност, в зелени, екологични каузи, социално-хуманитарни, да, която обаче вече да не е заедността, която църквата е предзадавала като задължителна в енорията, енорийската общност, а е вече наистина резултат от някакъв избор, осъзнатост, смисленост и такъв етически ангажимент с това, което правим заедно. И това е интересно. Дали вървим по посока на общества, в които се сингуларизират и биографичните, професионалните, житейските траектории на хората просто се разбягват и не се засрещат за дълго време заедно, или напротив вървим към общества, в които възможността свободно да избираме и да препотвърждаваме, да предоговаряме изборите си, ще ни доведат до нещо устойчиво като общностен ангажимент. И за мен това е големия въпрос в книгата. Защото ние виждаме какво се случва в България. Млади, симпатични, активни, образовани хора, които започват да правят нещо заедно, и след 2 години единият е с Фулбрайтова стипендия в Америка, другия е решил да замине на село, и този хубав проект в началото просто е разпаднал. Нямаме устойчивост на тези социални взаимодействия. Социалната тъкан е устойчива и се гради и се тъче устойчиво, когато имаме за дълъг период от време работене в една и съща посока, а не в множество посоки. Ти значи, в някакъв степен даде отговор на въпроса, който постави. Според мен това, което е причината, е липсващата институционалност. Нали, на религиозното, което става нали, по-скоро инфра, такива практики, които създават някаква заедност, но то е просто по съвпадение на интереси. Като мина хайпа. Да. Така че, нали, реално този въпрос някакси мен ми изглежда обречен, нали, на един и същ отговор, че не може да имаш стартъп, нали, спиритуалност, която да е така, как да кажа, само въпрос на добро преживяване. В един момент трябва да се институционализира или да се капитализира, другия вариант. Да се усекидневи харизмата. Нали, да. Харизмата, това усещане за изключителност, за просветление и така. Да. Така, това трябва да се поддържа. Да. И когато не се... И това е бюрократизирането на харизмата, за което говори Макс Вебер. И то е неизбежно свързано с това, тая изключителност, това преживяване за изключителност, няма просто да бъде канализирано и всекидневено. И тук много от хората, които симпатизират на холистичната спиритуалност, се спъват и така казват, аз не искам, нали, това да бъде мое всекидневие за дълъг, за целия ми живот. Искам креативно да си експериментирам, да правя слалом между това и като вишните в Япония. Нали, смисъл, нека оставете ги да прецъфтят и да умрат. Да, трябва... точно така. Тук нямат ли потенциално нали, някакво решение конкретно тези части от тази нова спиритуалност, които са свързани с именно тия практики, защото то име в самото име на тях. Нали? То трябва да бъде. То единствен начин, по който това нещо има смисъл, е под формата на практика, като нещо, което нали, няма как да му достигнеш края и така нататък и така нататък. Тоест, тези неща не адресират ли конкретно тая липса на администрация, структура и тъна през отговорност на човека, той да следва тези практики. Да, така е. Това е нали, това свръховластяване на аза. Нали, не случайно някои социолози говорят дори за религии на аза. Въпросът е доколко симпатизантите или практикуващите този тип път на самоусъвършенстване са склонни да се ангажират с социално значими каузи, които надхвърлят индивидуалните им интереси, включително и спиритуални. Това е вече трудния въпрос. Общи проекти. Да, общи и то дългосрочни. Защото проекта по дефиниция има начало и край. Аз не харесвам изобщо думата проект. Не, тя навлезе 90-те години в масова словоупотреба, но проектът има начало и край. В един свят, който ти искаш да усъвършенстваш, нали, край не би трябвало да има. Така че да, интересни неща.
си говорим. Благодаря ти, че ни беше гост за тая книга, която успяхме да поразкостим дори без тебе в един от епизодите. Да. Но при него имаше какво тук да... Да поразнищим. На мен това ми е принцип доста интересна тема. В смисъл, ако трябва да съм честен, на мен също ми е интересна и темата, нали, какво е, какво е място на секулярното в цялото това нещо. Дали има изобщо място. Мисля, може да се говори изобщо за секулярна духовност. Има и граждански религии. Има и да. Да, съм се опитала, разбира се, не да излагам вродените си идеи, а да систематизирам и това, което като теоретични размисли като рамка са дали много западни социолози с всички разлики в концепциите им. Така че всеки може да открие и посока, в която би искал да върви нататък. По-скоро като изследовател аз се опитвам да си задавам въпроси, отколкото да давам някакви ясни дефиниции. Книгата не е правена с представителни социологически изследвания. Разбира се, ползвани са данни от Европейското изследване на ценностите, но тя по-скоро се опитва да картографира тези промени в религиозното поле, да види къде са границите или къде тези граници са се стопили и са се преляли между медицина и религия, между наука и религия, между педагогика, възпитание и религия. И да види кои са и новите актьори вътре в това поле, новите дейци, новите залози, нали? Защото те са много и са интересни. Колкото и, нали, официалните религии да се опитват да доминират и да поддържат своята претенция за монопол, те трябва да знаят, че ние живеем в един свят на... в който трябва да имаме устойчиво, така, да знаем, че разномислията трябва да се договарят и да... И същото време на вратата стои, нали, един фундаментализъм, който е непреклонен. И казва, е аз ще умра. Да. Но е в същия свят, нали, ние живеем с такива хора, които се появяват на телевизията и застрелват един човек, за да покажат, че тях не ги е страх, нали, да направят най-ужасното, на което вие, нали, от Запада, които сте толкова много разтропани и си купувате всичко от пазара на спиритуалните блага, всъщност не успявате да интегрирате смъртта, нали, смисъл, просто дойдете, застрелям детето, да рече. Нали, т.е. в този свят, който ние описахме, на така абсолютна свобода религиозна, нали, това овластяване на за религии, на за и прочее и така, нали, нещо всеки прави каквото си иска, преживява нещо и продължава нататък като пчеличката Мая, нали, всъщност изведнъж се оказва, че някъде там има, да, в момента, в който излезем и отзад ни граница на либералния свят, нали, застават хора в черни маски, които казват, нали, извинявайте, обаче, нали, смола до тук. Да, точно така, нали, Питър Бъргър казваше на една публична лекция, на която бях в Германия, интелектуалците в между Упсала и Прага смятат, че религията, нали, е някакъв анахронизъм, но в момента, в който стъпиш извън Европа, религията стъпва като слон върху главата ти. Това са, разбира се, другите феномени и явления в религиозното поле, неотрадиционализма, фундаментализма, не само в християнски, но и в, нали, ислямски контекст. Така че интересен, пъстър, да, сложен свят. Да, просто не го казахме и реших накрая да го споменем все пак, да е ясно, че... Те хората си мислят, че... Не чак такива контрареалисти. Че и горещата война не е нещо, което се случва. Не е смисъл, войната умрява. А пък тя... Ето я. Да. При нас. Добре, отново. Благодаря ти, че ни беше наш гост днеска. Надяваме се, си оставяме въртичка, евентуално отново да ни гостуваш и да поговорим допълнително по други теми, които могат да сте интересни. Също така да благодарим на нашите зрители и слушатели, които бяха с нас. Ако този тип теми са ви интересни на вас или съответно имате други идеи за неща, които бихме искали да заходим, можете ни ги предложите на RatioBG в Facebook или в Instagram или на мейла info@ratiobg. Също така, ако решите ми подкрепите по някакъв по-капиталистически долнопробен начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.